Ще дава поне друг, ще да е по-интересна. По принцип, да, но нещо код такова.
Thank you.
направи, стига. То няма на къде да отида, ти двамата си заврени умения да има. Да, перфектно мач. Какво има ли че ефектно, то не знам. И кулата ми, човек. Кое? Докатедралата ти и самата ти... Кулата ти до самата ми катедрала, де. Оп. Да. Аз базата нещо не мога да я направя като курата. А чакай, той митрата откъде ти идва, бе? Ми отдолу тук. Той ми събори повашността даже. Старба в края, да?
Той до чифрицата имам злато и той тръгна да ми преписае къщата там. Е, прати му локация. Бах, няма две десна прячи.
Колко, да. Какво? Нищо, видял си. Митрата сапа катедралата ми би.
А, ебай, старваги, тесно. Thank you.
Ей, ба, дръжте да дръжте ли тези клики така?
Още никой не се е предал, като гледам. Мяс никой не мога да напъна. И той не идва при мен изобщо. Аз като атакувам тебе, той идва. Когато атакувам него, ти идваш. А, някой ми събори къщи, дай ба. Съчинява съм аз. Митрът им би даже и замъка. Няма, то ти ще ме биеш, иначе то аз е бабто. Старвах би такова стана, да. Thank you.
Мисля, че съм ти събърал къщи, явиш. Еми те постоянно падат, тъй че. Кой? Аз я заебах вече там, де. На кофти локация си поставил тук тия къщи. Но те са... Гради, зад базата ти. Ти си ги сел отпред фронта ти. То отзад базата ти ми пречат път на викането. Мислим си нещо там. Ех, Митрата бърза е той да им би замъка първи. Че кой друго 200. Прати му локация. Е, въобще. Той, защото би трябвало да не знае все още, че съм табил. Но той хиляда пъти е почил се да ми доби замата и той си да.
Де ти е базата? Е, тука. Тука. Пак си направил там, викаш. Бе, я герой имаш как гледам, где? Бе, мани.
Ти как гледам, ти виж. Почни може да дърпаш назад заради търговията. Не става, то ти имаш хирус армия, човек. Да, да. Иначе хитър ход беше. Признавам се. Даже се прецених, въпреки че имах много герои. Заради дървета гниеш ли? За кое? Заради дървета да съм се прецених ли? А-а. Не, заради кръста, защото катедралата ти е до точно кръста. Които скрути нямат усещане, брат. Те свърша храната ви, чай. Тега толкова. Очаква да мога да се отбранява много герои или имаш тогава ска дойде, не знам. Много, много герои, не знам. Аз имам 8 страници герои някъде. Стабилно. Ти са 60 няколко героя. Ма применя ли си ги обучи или? И пред двамата. То аз никой от вас не мога да напада. А тръгвам да атакувам тебе, той му атакува. Тръгвам него да атакувам, ти идваш. Обаче войската си трупа опит, нали? Обучава се. И изнъж атакувах митрата, ти не дойде. А не, всъщност аз първо тебе атакувах. Тебе атакувах, на митрата не дойде да му атакува, да му контрира. Успях да ти бия базата. После отивах при него, бих и него, и после се върнах при тебе и бих тебе пак. Ма очаквах поне да те затрудня, дай бъл. Много герой, много герой. Ти мисля ли общо 4 елитни стрелеца? И то май аз си ги свалих само заради тежките катапулти, дето атакувах с тях катедралата. И си взимам кръв на... и си взимам кръв на елитните стрелци. Аз му... То тогава, точно като ме атакува, то тогава митрата и замъка и къщи трена ми се баря. Кофти локации имахте и двамата, да. И аз къщи трена да гледам, по време гледам войската ми изпадала, то бах ти... Храна после няма, хайде край и убива и то стана едно манджа с брози. Кръст искам, злато няма. А стои злато, колко колички бях пусна и мое не мога да се наема, бах, майка. Аз усещам, че съм с мега положителната статистика. Ами аз накрая сума ти лека войска, пуска всичко и няма нищи. Аз съм 1100 на 2300. Да. И той аз с митрата не съм събил, то само... Ми, той май... Да, всъщност ви двамата само с мене са били.